За Дани Рълев, за Зашката. Кажи ми, братко, не защо съм сам. Отидете, отидаме. Но моя брат не ще се върезна. За тебе, братко, тази нощ е би. Но виното в чаши те очи. Прости ми, братко, че не съм сега до те. За Санта Мина сме занабори. За тебе, братко, тази нощ е мия. Но виното в чаши те горчи. Проси ми, братко, че не съм сега до те. Душата ми разкъса на боли. Хайде, поздраве на всички! За приятелите от Македония! Добре сте ми дошли! До година ке ме чекаме пак. Родините ми отбирана. До моя брат не ще се върне сам. Без тебе аз ще спитам сам. Твоето рано не дреше умра. За тебе, братко, тази нощ е бия. Но виното в чашите гочи. Прости ми, братко, че не съм сега до те. Душата ми разкъса на бой. Айде! Братко, тази нощ е мия. Но ти на това в чашите горжи. Прости ми, братко, че не съм сега. Душата ми разкъса на бой. Чичубашко, искам да запишеш това, що ще кажа за оркестър Континентал. Благодаря ви от сърце, въпреки че не приключат. Най-добрите оркестър Континентал присъстват при нас в Пишмакала. Най-големите от София, Видин, Кулата и Русе, оркестър Континентал, за супата специално, за ръководителя на групата и за солиста от женски пол. Те са от Сандански, от Петрич, а са от Ураново има, даже от Ураново, певицата от Ураново.